Десетки медали за състезателките по карате от школата в Рудозем. Оказва се, че повече от 60% от трениращите са от нежния пол. Тук тренира и първата дама с черен пояс по карате в Родопите Деница Младенова. Подробностите сега. Изпълни задния крак. Клубът по карате Киокушин в Рудозем съществува вече 26 години. През него са преминали над 6000 деца и младежи, допринесли за развитието на този спорт. Дамското присъствие в клуба обаче е много по-голямо, защото се оказва, че жените са по-дисциплинирани и последователни. Първоначално започнах да се занимавам с това за самоотбрана. Впоследствие разбрах, че това не е само спорт, това е изкуство, което развива освен физическите качества на човека. То ни кара и да погледнем себе си отвътре. В карате основното нещо, за да постигнеш някакви резултати, това е дисциплината. При нас се набляга страшно много на дисциплината. Или карате с 2-3 думи е труд, дисциплина и постоянство. Тук в залата децата са далеч от изкушенията на съвременния свят. Спортът е чудесен начин за борба с агресията. Респектът между хората в каратето, дисциплината. Каратето може да научи хората на нещо много повече от самозащита. Изгаря агресията, изгаря негативното в самия човешки индивид, лъжа, ако щете егоизъм, страх, болка. За да тренираш тук, обаче правилата са железни. Ако намалиш успеха си в училище, оставаш извън залата. Победите на клуба за повече от четвърт век са неизброими. Деница има над 20 медала от национални първенства, първо и второ място в международни турнири и е бронзов медалист от Европейското първенство в Румъния. Започва да тренира на 6 годинки, запалена от уроците на баща си. Развиваме и физически, развиваме и морално. Караме да се боря, никога да не спирам, винаги да продължавам и да постигам целите си. Колкото повече травми, колкото по-трудно ми е било, толкова повече съм искала да продължа напред и да превъзмогна умората, страха, болката. Не може човек с лошо мислене, с лоши намерения да стане добър каратист, добър състезател. При нас позитивното мислене е страшно важно. Или за всеки човек най-големият противник е самият човек, самият той. Ако успее да се справи с себе си, да победи себе си, той може да победи всеки противник. Самоконтролът има решаваща функция дори във всекидневните житейски ситуации. Ти сам за себе си знаеш, че не трябва да изпадаш в бой, да нараняваш някой. Ставаш и си тръгваш. Ако посегне вече и нямаш друг избор, защита, в крайен случай бой. А проблемът и в този спорт, както навсякъде, е липсата на средства. Това обаче не спира състезателите да носят медал след медал. За тази сутрин от Рудозем Евелина Атанасова.